Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. За наше щастие има още какво да се прави в играта и май няма да я приключваме скоро. За жалост обаче тази тревичка, която изгорях с огнехвъргачката, все още не е пораснала. И като гледам, така ще си остане. Няма значение, ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега да започваме. Така, отиваме на това прекрасно лаптопче и виждаме, че имаме цели 3 нови къщи. Вау! Това е буквално на плажа! Това, което прочетох, ми хареса. Вики и Ром са търсили къща възможно най-близко на плажа. Това е буквално на плажа, според мен. Те са намерили тази страхотна стара къща. Те са намерили тази къща с една страхотна гледка, но тя се нуждае от малко реновация. Къщата е била изоставена за малко време и може би има някакви скрити неща в нея. Точно тези тайни ме заинтригуваха и поради тази причина днес ще се занимаваме с тази къща. Мале, то цялото е почерняло, бе. А защо отпред няма прозорци? Това е много странно. Я чакайте. Защо точно от страната, дето е плажа, няма нито един прозорец на вторият етаж? Това според мен е супер тъпо. Тук не мога да се сипя тревата с огнехвъргачката, за жалост. Да пусте малко фенера, че нещо още е тъмничко. Така. И виждам, че трябва да се започне с чистене отвън. Оле-ле. Така е много по-добре. Ох, мале. Я дайте първо да я лъсна отвън. Вижте как е сега. И вижте след почистването. Като нова е. Оле-ле. Оле-ле. И на това му викате, че къщата е била оставена от малко време. Така ли? От малко. Моля. Ужас. Ужас. Така, да видим какви са и двата варианта. Жената иска кухнята да бъде точно до входа, защото е по-лесно, когато се ходи на магазин и после внасяш продуктите и директно ги оставяш в кухнята. Кухня, свързана с всекидневната, е много по-модерно решение, според този мъж. И това според мен е по-добре. И наистина е по-модерно. Добре, избирам страната на мъжа. И предполагам, сега трябва да разкарам абсолютно всичко от тук. Ето така. Котлони, мотлони, пликчета. Това що не мога да го махна. Оле боже, трябва с ръка да го събера. Така. Някакъв пълен леш е в тази стая. И разкарахме абсолютно всичко. Сега трябва да почистим, че направо ще поудея. Така, нещата, които трябва да купим за тази стая, са едно диванче. Нека е бяло, ще го поставим ето тук. Имаме етажерка. Ще я взема в оранжево. То пък тя е някаква малка. А, то това е само за тази тук част, окей. Чакайте да видя какво още ми търсят. Две малки масички. Добре. Всъщност диванът е бял. Ще трябва и масите да ги взема бяло. Ето така, от тази страна и една от тази тук. Или пък по-скоро, друга идея. Ето така. Една малко по-голяма маса да направим. Ето така, мисля, че е по-добре. Последното нещо, което трябва да взема, са ето тези лампи, които са в отвратителни цветове. Всъщност ето това с цветето ми харесва. И трябва да взема две такива. Окей, то по принцип са за масичката. Уш. Аз ще ги сложа ето така. Ей, това е малко криво обаче. Така мисля, че е по-прилично, отколкото да стояха отстрани.
За тази стая не ми искат смяна на цвят, което е добре. Поне тавана ще се съчетава с стената. За тази тук стая да видим какво ми искат. Имаме един голям шкаф, който седи като пейка. Ще го взема ето така, за да се съчетае с този тук диван. Все пак, колкото и разстояние да има между тях, в една стая са. Охо, мога да отварям всяко по-отделно. Това е хубаво, че са го направили така вече. Имаме огледало с закачалка. Вземаме го в сиво. И го поставяме точно до входа на нивото на вратата. Ето така. Гардероб. Ако някой нормален човек ми обясни защо ще имаме гардероб точно на входа, ева му правя. Смисъл, ако е вграден в стената, окей. Такъв и аз имам. Ама... Ох, боже... Тая игра ще ми скъса нервите й. Това го поставям тук. Да речем, че в тия шкафове ще има обувки. Човека сяда, обува се и директно идва да се огледа тук. Отсеща ще наредим двата гардероба, защото не ми искат един, а ми искат цели два гардероба, които дори няма да се съберат като гледам. Боже мили! Абе, май по-добре да бях послушал жената, като се замисля. Какви са те? Това са идеите на мъжа. Смисъл, по-лошо нещо от това не съм виждал. Буквално цялата стена е някакъв огромен гардероб. Ама, окей, щом така иска. Трябва да вземе едно и такова. Ще го поставя на този прозорец, то няма и къде другаде да го поставя, да. Трябва и да изчистя. Че има съвсем мъничко мръсно. Опа. На 98%. Така, готови сме вече на 100. Добре игра. С какъв акъл тук не ми позволяваше да взема бяло, а за тук ми позволява. И сега аз да се чудя как да го комбинирам. Ами това е единственото, което се доближава до оранжевото. Реално е кафяво кафе. Но какво да се прави? А, трябва да му взема обаче дъното в бяло. Ето така. И... Според мен ето тук е добре да се постави. Но тук обаче играта не ми го засича. Да, благодаря ти, игра. И сега къде да го кача на луната, освен? Мале, добре, че се събира ето тук. Иначе не бих им го простил на тил от играта. И последното нещо е ето такава лампичка, като разбира се ще взема абсолютно същата и... Ще я поставим ето тук. Идеално! Толкова грозни предмети нямаше как просто да ги съчетая по-добре. Влизаме в банята. В която мисля, че имаме да монтираме само една душ кабина. Така. Опа. Развъртаме тези. Поне ми харесва, че... А, добре, ще бъде вана. И ми дава да избирам която искам вана, така ли? Добре, добре. И тази ми харесва. Оле-ле. Ето такъв цвят. И ето такава възглавничка. Че тото и не се събира тука. Ще ми трябва нещо обикновено. Ето това да речем. Да, това се събира буквално без никакви екстри. Опаля. Така. Е, какво трябва да направя са? А? Така, опа. Айде, готови сме. И не е допряна до стената. Ама нямаше как просто тук ми даде играта. Харесва ми, че поне играта ми даде да загрея с някакви елементарни неща. И сега вече като вляза в тази стая, ще ми гъмне главата. И ще трябва да купя супер много неща. Бубулечки! Ио! Ио! Това ли е изненадата? Ах! Побикаме тръпки! Мале колко са много! Настръкнах целя. Ио! Ио! Махай веднага! Махай веднага! Те хубаво, че не са изяли пода. Оле-ле! Оле-ле, оле-ле, ужас! А дали нататък има още? Това между другото... Ужас! Бързо! Бързо! Засмуквай ги! Мале ужас! Ако видя толкова много бабулечки в моята стая, ще хвърля пиратки вътре и ще избягам просто. Не знам. Иу! Иу! То толкова българско население не остана в държавата! Майко! Гейте тук!
бързо, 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 бързо. Събирай, събирай, събирай. После направо, заедно с прахосмукачката, направо в коша. С цялата прахосмукачка. То ще я изядат. Ужас. Ужас. Бах ти, приятната изненада, направо нямам думи. Аз тъкмо си мислех, че ще открия някое съкровище. То 2 милиарда боболечки тука. О, добре, изчезнаха. А, не мога да повярвам. Кевин обаче как цялата къща е в един цвят отвътре и играта май няма да ме накара да я пребоядисвам, което е добре, защото това е най-изнервящата част. Оле! То тук зеленя са му направо. Ужас. О, времето навън се оправи. Идеално е за плаж, дайте да ходим. Не ми дава ерата, тъжно. Пише ми, че има още мръсно, е съжалявам, ама може би е и това тук го смята за мръсното. Така, това май последното мръсно, 99% и ми някъде не съм изчистил. А, и това тука. Добре, на 100% сме готови. Имаме някаква повредена врата. Ей, тази, предполагам, трябва да я продам. Да, готови сме и сега се захващаме с обновяването. What? Играта ми иска плочки на стената. Да не би тука да е кухнята. О, да. Добре, ето защо. Да започнем с нея тогава. Така или иначе сме започнали с сивото. Нека поне направим всичко в сиво. Някакво такова приятничко. Да речем, ето това ще бъде хладилника. Това тук май е добро място за него. И ето тук да паркираме кухнята. За да не е директно срещу вратата. Гранит или мрамор? Тъй като вече използвах мрамор, нека този път използваме гранит. Нещо малко по-различно. Базата беше бяла, нали? Това не ми се струва да е бяла база. Или е бяла? Не. Всъщност, what? Било е бяла? What? А, добре. Нещо съм объркал явно. Това всъщност е ъглово и затова трябва да застане ето тук. Така, мивката няма да бъде долепена до него, тъй като ще бъде малко неудобно според мен. Имаме няколко ето такива шкафа. Така. Оп, 1, 2, 3 ни трябват. Дайте малко сега да подредим. Оп. Ето в този край ще бъде мивката. Опа. И този тук. Добре, харесва ми как се получава за момента. Имаме още два ето такива. Този ще се събере ли тук? Е, тюфлек мръсен, не се събираш. Така. Добре, тогава може би ще направим малка промяна в плана. Чайде, сега ще видим какво следва да взема. Имаме такива нагоре шкафове. Добре, супер, идеално. Той е само един всъщност. Към... За да не е толкова еднообразно, малко ще ги размести ето така. Имаме още два шкафа горе, високото ето такива. Имаме още три ето такива на земята. Моля. Абе, това според мен са прекалено много, бе. What? Чакайте сега да видя как да го направя разнообразието, така че... Тия с това назад ли? Окей, ясно. И това е от кухнята. Плюс ето това, което ще го поставя ето... Чакайте, то така е правилно май. Не знам, много е шантаво. Ама според мен и така е най-добре. Да. Така е, окей. Супер! Тези шкафове да ги подредим само. Така, точно... А, не е точно над мивката. Едно вляво трябва. Оп. Точно над мивката е тази цепнатинка. Този малкият и двето тук. Ще разберете защо. Оле! Ужас! Тук направо не искам да се качвам, нека довършим стаята долу. Имаме такава маса. Вземаме я в сиво. Диван. Доста голям диван.
бели възглавнички, сива база и бели крака. Така, този диван идва ето тук, поне за момента. Ще я направим ето така. Опаля. Добре, супер. Имаме тази огромна маса, която ще бъде в същия цвят като дивана и другата. Поставям я ето тук. Тази малката отива в... Къде да отиде? Ясно, да, нека я разкарам за момента. Добре, сега, защо играта иска да взема ето такива неща? Тези са направо отвратителни. Не, аз честно, тези ще ги разкарам. Кълна се. Просто ще ги продам. Трябва да вземем ето този килим. Ако не бъгваше толкова много, щеше да е супер. Добре. Доста добре стои. Имам още един такъв килим. Други, освен тук под масата, друга да не знам къде да го сложа. Ама така седи грозно и по-скоро без него. Имаме цветя. Ето така тези двете. Оп. Идеално. Всъщност не по-хубаво биха стояли до дивана. И имаме 6 стола да вземем. Само че в същия цвят нещо не ми харесват. Ми те тия са някакви дървени такива. По-добре да не се различават, отколкото да са някакви отвратителни. Поне не ми харесват другите. Така, опаля. Тук ще се яде, тук ще се почива, тук ще се готви. И имаме три ето такива стола. Те ще са само за хората, които наистина са умряли от глад. И идват ето тук и буквално докато се готви, им се сервира ето на тези тук. Останаха плочките. За огромно съжаление трябва да ги наредя. Я чакайте малко. Моля ти се, кажи ми, че това са същите панелки. Моля ти се, моля ти се, моля ти се. Така. О, добре. А плочки няма да лепа. Това стои отвратително. Съжалявам, ама не си отива изобщо. Буквално не знам какво им става днес, но са се опитали да съсипят къщата тия хора. Така, качваме се да оправим и горе и след това ще се върнем долу за детайлите, обаче искам да видя колко бюджет ще ми остане. За да успея да си я довърша, разбира се, че ако ни свърши бюджета и не оправим, няма да ми даде да приключа работата си. Мале, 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 тука каква кочина е. Ай, направо нямам думи, така продавам всичко. А, гола тухла, не мога да повярвам. И не ми дава да продам този стол. Игра, ти е баваш ли ме? Само едно стол, че не ми даваш да продам. Нямам думи. Я да пусте малко тия лампи, че е нещо много тъмно. Така, трябва да бутнем тази стена. Едно умно решение днес. Харесва ми. И за тази тая имаме въпросителна. Интересно. Така, я да видим сега каква е идеята тук. Едно легло. Сериозно ли, само две опции има за това легло? Нямам думи. Я да го... Оу, така точно до стълбите, не е яко. Ето тук ще бъде. Хевиме как обаче спалнята се падна точно до кухнята. И буквално цялата миризма, която идва от готвеното, ще се качва до леглото им. Бяла основа, нали? Да, ето така. Шкафчета. Така, този шкаф само ще го взема за момента, после ще видя къде ще го слагам. Какво е това? Климатик. Едно умно решение. Ето така, тук горе. Това отиде в нищото. Не, чакайте малко. А, доста по-добре. Нещо не го прецених първия път. Гардеробче. Ето тук нека бъде гардероба.
Не виждам по-подходящо място от това. Че иначе тук ако го сложа, ще се гледа отдолу и ще седи грозно. Имаме два ъгъла. Така... За тук ще си имаме ъгъла, ама за тази страна няма да имаме, за жалост. Ето така ще го оставим. Този шкаф идва ето тук. Тази масичка може да бъде ето така с това столче. Тъй като така или иначе не ми дава да го продам този. Имаме две лампи. Идеално. Така или иначе навън вече се стъмни. Замина си слънцето. Или от тук не го виждам. Тръгна си. Залязва в момента. Е, откъде беше? Оф, мале, тия стъклени врати. Имаме да вземем един люлящ се стол. Мога да го взема в ето такъв цвят. Това реално ще си пасва с килима. Ето тук го поставям. И едно ето такова. Което разбира се трябва да го взема в бяло. Иначе стои отвратително направо. То даже ще бъде от тази страна. От тук ще спи жената, от тук ще спи мъжа. Така. Остана да вземем килимчето. Което, ето така ще го направим сега. Айде де. Така даже не се вижда отстрани. Идеално. И имаме ето тази картина. Като S размер мисля, че е идеална. То няма къде друга да я поставя. Добре, идеално. А, и две цветета имаме. Опа, за малко да забравя. Оп, готови сме на 100% с тази стая. И следва тази последната, за която не се знае какво ще се случи. Много ми е интересно, нека първо я почистя. Нека разпродам всичко. Ето така, той имахме две легла тук. Добре, стаята е напълно чиста. Да видим. Вана или душкабина? Дойваме вана, така че няма смисъл от нея. Много странно нещо ме питаха. Уу, ще трябва стените да ги направя от плочки. Добре. Най-накрая нещо по-различно. И сега ще трябва да лепа цял ден. Мале! Това стая не е никак малка. Ужас. Ох, доживях да ги налепя навсякъде. Направо не мога да повярвам. Сега от мен се искат да реша къде ще бъде душ кабината. А, няма да бъде до прозореца, разбира се. Няма да ме гледат как се къпя. Или по-скоро хората. Така, ето тук. Предупредиме за бюджета, окей. Без да се притесняваме, имаме. Не е толкова зле. Само 3000 долара. Така, тази от доста модерните обаче душ кабини. Вау, супер красиво изглежда. Не знае, но защо имаме две мивки. Туалетната вече няма значение къде е. Ето в този тукъгъл. Ето това трябва да бъде мивката. Ето така. Доста модерна. Що не ми дава да я закача? А, опа. Ей! Не бързай де! Така, опала.
Дайте да монтираме сега и туалетната. Тя като гледам от тези по-обикновените. Няма да зареждаме туалетна хартия, хората ще си купят сами. Не съм длъжен да им купувам. И още една мивка ето тук, въпреки че според мен е безмислено, но играта ми го изисква. Така или иначе долу няколко неща не ги свърших, поне тук. Вторият етаж ще бъде на 100%, само долният няма да бъде. Да, ама нищо да е, на кой му пука. И въпреки че играта не ме задължава, аз искам да сменя пода, защото така не ми харесва изобщо. Ми така. Така е чудно. Опа. Добре. Доста красива баня направихме според мен. А сега е време да слезем долу и с останалите 1000 долара да добавим малко детайли в кухнята. И разбира се, ще се опитам във всекидневната също. Добре, това, което добавих по кухнята, беше тази купа с плодове. Тук имаме легло за куче, захарница, този аспиратор, джунджурики, кафе машина, някакви буркани, още джунджурики, кошче и кърпа. И изглежда доста по-готинко. Нека видим за тук. За момента съм добавил този часовник, но ще се опитам да измисля още нещичко. И така, то нямаше кой знае какво. Добавихме този рул, добавихме една ваза, тези украшения, които са точно морски, и купа с много плодове. Бюджетът ни е почти на нула, а ние сме напълно готови. Нека видим какви са разликите от преди и сега. О, преди това обаче имахме съвсем малко май неизмито ето тук. Така. Все пак знаете, че и отвън показват къщата. Този път ще имаме със сигурност разлика. Това тук не ми го дава, че е мръсно. Добре. Нищо, аз го видях обаче. Така, и е време да завършим поръчката. Я да видим. Доста по-уютничко. Оу! Прекрасната баня. Гледката от тук е невероятна. Определено. Тук е чистичко и спокойничко. Дайте ми кухнята. Кухнята не ни я показаха, защо бе? Лоши хора. Тази къща беше наистина трудна за обзавеждане, понеже разпределението ѝ беше доста странно и нестандартно. Обаче според мен се получи готино. Надявам се и на вас да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!